Здравейте, аз съм Шерлок Хекс, мен са Дани и Злати и днес ще ви покажем как да си направите желирана кола. Та първо да ви покажем необходимите продукти. Естествено, една количка от 500 мл. Леко така 9 пакета желатин. 100 мл. Вода, която ще я забъркам с желатина. Нож. Някакво тиксо да залепиме после шишето, защото ще се наложи да го режеме. И тук сме си взели едно такова да бъркаме с него желатина и така да започваме. Тук, ела да покажеш, както виждате, има вода. И сега трябва да започваме да режеме желатина и да слагаме лека по лека. И така, хора, всичко е готово. Сега трябва само да започнем да бъркаме. Давай, бате. Леле, мале! Ужас! Стана желирано. Как е, бате? What? Трябваше с лъжичка, бай. И сега вътре, като се заклеиш, ще оправим, бай. Бегай, че то помогна. Да, готово. Не, натискай. Това ще стане. Добре, бъркай. После с моето, че избутам. Помериши. Човек, това ти помията. Не мериш ли? Добре, да се помията. Помощ сега. Аре. Изгаряйте така по стените. Чакай да не остане много стени. Да, готови сме. Така, сега, хора, това чудо трябва да го сложим една минута в микровълновата и ще се върнем. Расипин. Тешно ли раз или трябваше? Добре, хора, готови съм. Как смърди това? Това смърди ужасно. Сега трябва да сложим количката. Чакай, бе. Ти от бомбоните повръща, само това ли също? Леко по стената. По стена. Разкарай го това, бе. Седи, бе, това е за здраве. Еба си здравето. На тебе не ти бъзди така. Знам, бе, аз бъдам мисля. Чакай! Нека стане черно. Давай. По-низко, бе. Дай сега да го разбъркам, а? Чекайте малко, бе. Давай. Вече е късно, зачекайте малко. Да разбъркам? Чакай. Трябва ли да се разбъркам? Давай, бърка сега. Чекай върху ръката, че ми... това, че ми изгори. Леле, ужас. Бъркай. Ние през това време ще вземе да махнем етикета за после момента. Чай ме, няма да го режа с ногата, ще го махнем. Хубаво мирише, нали? Яко. Това откъде, бе? Айде. Така, внимателно. Опа, готови сме. Дай вората. Не! Дай вората. А не е чек толкова текове. Леко е гъсто, защото се усееш. Не така, бе. Това ти стръднеш, бе. За малко. Чакай. Нещо си изгледа. Не, не ме бива зарязан. Как там, бе, брак, бре? А къде, бе? Ама не така настрани, бе. Как, бе? Дай, бе. Дай ти. Трябва ли да е процеп така настрани, а така ти слагаш нож? Внимавай да не срежеш и долната страна. Спокойно. То нож какъв е, бе, Васе? Настрани режи, бе, бе. Това не мога да пробия, бе, Васе. Не така, ще се срежеш. Ама това не мога да пробия, бе, ти от си. Ужас.
и то човече от другата страна ще изби. Кой той ще го само уби? Толкова достатъчно ли? Ти, ти стига, бе. Ти операция ли правиш? Дайте сега тиксито. Кой той ще го само уби? Време е. Сега няма да се залепи плътно и всичко ще се разсипе. Няма бе, спокойно. Служи ви, ако трябва два пласт. Точно ли? Ето тук ножичката сега. От първи пласт ножичката. Така, дай още. С тая кастрина ме е добра. Да. И така. Дай още един от другата страна. За оплътнението. А, така. Дай го тук. Дай побия. Да не изби. Давай са. Еми, да се надяваме, че няма да протече, па... Са, това трябва околата да... Да, ма, не го... Сигурен ли си, че да, е готово? Да, епа! От 20 минути го таковам. Само, че трябва първо в това да го пренесем, ама... Дай по-добре надмивката. Добре, аре, ама и това трябва да се изпи. Или тука, тука или... Ама тука са останали части от самия живот. Айде, давай, изсипвай. Да. Глей само да не таковаш, е така. Злати, дръж миризливчето. Мирисли. Какво бе? Какво е краката ми поли да видиш? Фари бе? Не, чакай! Фари бе са пол. Да. Чакай. Държ го е така просто. Да не кате. Ау! Държ го така. Е пак капна. По-добре го сте направо. Стига бе. Гледай сега, внимавай. Стисни купата бе, човек. Опа, има някаква бучка. Ой, майсторе. Диди, уноса, че излезе повече количество, ако нищо. Ой, майсторе, стига си. Дай шишето. Давай шишето. Дай са надмивката по-убаво. Не, тука, тука, това мя... над кулата. Слагай ти тогава. Айде бе. Лека ще държим. Леле мале. Седи по-лека бе. Лека де? Пени е това. Айде бе, сипвай. Ти не бил. Май трябваше да изчекаме да стане по такава тъмна, ама но... Не! Ей, не годни! Не бе, ама... Не мърте. Миша бе, Боже ще измият. А, не, ще избършаме, защото... Awkward moment. Що става, защото толкова малко кола има, бе? Стига, бе. О, ти нема кола. А, това е Арно, що? Маме, не ми изглежда, че има кола. Епа, нема. Само... Ако барем да не протича тука. Затваря. Да, още малко бе! Къде още малко бе, стига? Още малко бе, догоре бе, до капата бе. Не бе, не го остави в... Е, дайте това тук капе. Айде готово. Не, трябваше да изчекам, но ти са се... Трябваше черно да стане, па тогава, защото са нека си се... Гле на дъното е черно. Я... Май трябваше. Няма да разключаваш. Не, бе, зареши. Добре. Дайте сега да оставим в фризера и хора, се върнем до един час. И така хора, мина един час, както виждате на нас тук се получи да има малко бяло, понеже не изчакахме след като забъркахме желатина с колата, трябваше малко да изчакаме след това да изчезне, но ние така забравихме и сега се получи от едната страна да има малко бяло, но от другата, както виждате, е напълно черно. За жалост, те са седи нещо ръчка, тук не ги знам, главата си ръчкат май. Така, да отлепяме. О боже, то тук е, чакай, аз нямам ногти. Дай да оправя. Дай брат. Да, брат, като някой мангали, бе. Аре, тя гръч, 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 гръч. Ръчката срава. Тука нещо по-мекичко, май. Седи, ама сега дръж нагоре, да не тръгне да протичаме. Не, то няма от какво. Така. Не натискай много. Това тук. Аре, момента не си на тук. Тук като гледам... Има дупка! Желе, не се бъде. Да, има желе, но има и дупка. Не така бе, човек. Как? Не така. И оно се залепи от това къде лизахме, бе, брат. Не бе, не бе, не бе. А, те са вкарай ножицата, байко. Дай са, дай. Ама тая ножица няма ли някаква така, дето е по-тънка отпред? По-тънка, да. Ста... Ако бе, и да те кова страни, бе. Опитвам се! Седи. И оно се резава. Ако ниш, режи на там. Давай. Добре е те така. Така. Айде сега отлетвам. Тук е дупка.
Имаме дупка в колата. Да, иначе... А, what? Фейл. Иначе е желе. Да, иначе желе. Там къде и пияната е дупка, да знаеш. Е, па, естествено това е възел. Много възел. Но няма, трябваше и шека на това. Оно пината се залепи по това. А, продължи страни, с това не можеш, че се щупи. Пристави по челото. Продължи с ножица. Да, намаден съм. Мажен съм. Синът се роди! Синът се роди! Дай купа нещо! Добре хора, както виждате, нещо не се получи кой знае колко хубаво, но ви предизвиквам вие да се опитате да направите и да ми пратите снимка по Facebook страницата. За всички, които не знаят, линк към Facebook страницата и останалите социални мрежи има в описанието. И това ще бъде хора за всичко този клип. Сега е време да го нарежем и да си хапнем от тази хубава помия, да видим колко ще бъде хубава. Изглежда добре рече, като руце. А, нещо помия. Виж как се... По-малко разни си от него. Разлежи го на две. Не го късай. Диви, я дара ви. Я. Бе. Лубове. Не бати буклуко. Я дай да скини малко. Ето. Дира е нам. Диви, но е два бе, два бе. Леко... Два бе, два бе се държи това. Сладко, ама. Да. Чакай като умрем. Абе, не е толкова зле. И хората, това ще бъде всичко това видео. Чао, чао!